Здравейте, приятели! Включваме се с вече поредния матч, излъчван на живо по B1 BTV. Среща от IT шампионата Conference West 2020 фаза 1. Това е трети кръг на сезона. Един срещу друг SSI Tech и Ingram Micro Master Cloud в синьо-черно. Можете да видите отбора на Ingram, а противника е в оранжево-синьо. За състава на SSI Tech с 8 номер Стефан Кочев, с 35 Адриан Христов, вратар е Николай Стоев, Светослав Даткалов с 4 номер, Бойко Борисов с 98, Тодор Йочев с 50 номер, Красимир Георгиев с 10 и Михаил Михайлов с 3 номер. За отбора на Ingram на линия са номер 2 Марио Митков, с 9 Ивелин Костов, с 4 Тодор Киряков, с още един 4 номер Ивайло Стефанов, 11 номер Пламен Петров, Теодор Герганов е с 3 номер, вратаря Любомир Савчов днес ще бъде в позиция на полеви футболист с 33 номер, Силян Нинчев с 15, с 8 номер Любомир Мирчев, с 5 Илиан Спасов и вратаря е Кристиян Цолев. Чакаме началния сигнал на срещата. Така, Ingram, отбор, който се наложи през годините изключително много, с много широк състав и наистина сериозно постоянство и отлична дисциплина. Съперника пък така дебютант в IT шампионата, след като се премести от друга лига на БАМ в София. Футболистите в оранжево-синьо с много-много класни играчи и опитни футболисти също така. Може да се каже, че една от най-високите средни възрасти в лигата, но въпреки това нивото им е наистина високо. Ще го видите и от представянето. Нападателят Стефан Кочев подаде топката на противника по съвсем колегиален начин. Веднага преса на отбора на SSI Tech. Цолев пусна към защитник и бързат Ingram с далечен пас да освободят някой от нападателите си. Ето го Кочев. Така, може би голямата звезда на отбора на SSI Tech. Футболистът с номер 8. Той се намеси много качествено тук. Кочев получава на фланга и успява да центрира корнер за отбора на SSI Tech. Красимир Георгиев се насочи там към зоната за изпълнение на ъгловия удар. Той ще подава в наказателното поле. Кочев получава и стреля. Централна действаща фигура е до момента. Кочев, виждате го сега пък в неговата половина. Как ще отговори Ingram на предизвикателството? Сбърка там Герганов. О, какъв мощен шут. Излизаше много във фаул тази топка. След изстрела на футболиста с номер 3 в състава на SSI Tech Михаил Михайлов. SSI Tech за момента доста по-агресивния отбор от двата. Разбира се, една контра на Ingram винаги може да изненада противника и му остава да видим какъв точно е игровия план на футболистите в синьо-черно. Така, сериозна скамейка за тях. Цели 5 футболиста чакат отстрани своя шанс. Кочев там се пребори, топката е избита назад. Така, един от най-офанзивните футболисти днес за отбора на Ingram, Любомир Мирчев, загуби шанса да пробие по левия фланг, но той така ми се изглежда най-клинен в отбраната на съперника. Върната е чак на Цолев топката. Ето, пак се търсеше с далечно подаване Мирчев, но
Прекалено, прекалено трудно е да се получи по този начин успешна атака. Адриан Христов не удържа топката в очертанията на терена. Но той се бори и пресира съперника. Сега пък се върна Мирчев, след като така и не получи топката в предни позиции. Тръгва той по лявото крило. Не стигна топката до него. Пак Адриан Христов, един от лидерите на отбора на SSI Tech. Изключително темпераментен футболист, който, разбира се, има и прекрасни качества. Сега добра контра за отбора на Ingram. Протегна там крак Мирчев. Но стана на сантиметри от топката. Иначе хубав пробив през центъра на деветката в състава на Ingram, а именно Ивелин Костов. Красимир Георгиев пусна пас надясно към Кочев, който стреля опасно. За мен наистина най-отличаващия се футболист от началото на срещата. Цолев показа добър рефлекс тук. Заприличам и малко и на вратаря на Атлетико Мадрид от вчера. Да видим дали до края на срещата така майсторски ще пази както облак. Започнаха и някакви изблици на нерви в състава на SSI Tech. Те наистина са много-много огнен отбор. Винаги така има подвиквания и доста голямо желание за изява и за наистина перфекционизъм, което със сигурност не е лошо. Виждате така коментарите на живо между Христов и Георгиев. Мирчев там имаше съприкосновение с противников футболист. Цолев с топката. Доста терен спечели. Николай Стоев е вратар днес за отбора на SSI Tech. Мисля, че това не е титулярният вратар на състава, което поради една или друга причина не е на терена. Пак Цолев. Лека предприемност ми се вижда и в двата отбора. Прекалено елементарно искат да преодолеят съперника и да излязат на чиста позиция. Сега нещо интересно от Ingram. Ивелин Костов прекали с техниката. Малко по-простичък пас, ще да свърши по-добра работа. Тези пасове през центъра са много-много рискови. Особено на малък терен. Винаги трябва да се внимава с такива хазартни подавания, защото при отнемане на топката става наистина страшно. Както и щеше да стане, ако тук беше останала топката в игра. Тук абсолютно нарушение на номер 2 в отбора на Ingram. Марио Митков фаулира четворката на противника Светослав Даткалов. 1000% фал. Международният рефер Петко Петков ръководи двубоя. Тук трябва да внимават футболистите на SSI Tech. Стоев към Даткалов. Сега Георгиев и пак Даткалов. Прекрасен пас на Даткалов, там обаче се засуети футболист на SSI Tech и после две прекрасни намеси на вратаря срещу Адриан Христов. Трета такава, Цолев наистина започва да проявява класата на вратаря на Атлетико Мадрид Ян Облак. Цолев до момента герой с три прекрасни намеси само за 30 секунди.
Адриан Христов пропусна много-много чисти ситуации там. Имаше игра с ръка, призна си Христов. Много коректно. Поздравления за нападателя на SSI Tech. Технично сега от Ивелин Костов. Пак той с топката. От нулев ъгъл направи каквото можеше. Именно стреля в вратаря. Николай Стоев беше пласиран прекрасно, за да отклони. Иначе е много силният удар на тарана на Инграм. Отново засуетяване в неврологична зона за футболистите на Инграм Micro Master Cloud. Не си научиха урока от това изнасяне на топката. Пак Христов и Цолев отново е перфектен. Не е чудно защо легендата Любомир Савчов не е на вратата. Оставя е така в много-много добри ръце отбора на Инграм. Кристиан Цолев до момента перфектен. 0-0 остава резултата. Пак той. Христов не успя да спре топката тук. Може би беше прекалено остър паса на Михаил Михайлов. Мирчев отново така в по-задни позиции. Иска му се да играе с топката. За момента това се получава само когато се изтегля по-назад. Сега няма никой срещу Мирчев. Той обаче се забави прекалено много. После и просто ритна топката в краката на съперник. Михаил Михайлов и нови две намеси на вратаря Цолев. Красимир Георгиев изнася. Даткалов. Стефан Кочев остава недостатъчно добре пласиран, за да може да спре тази топка. Няма нарушение в случая. Поредното изнасяне през центъра за футболистите на Инграм. Всеки път е много-много рисково то. Не знам, може би тренира този сил с разигравания и смята, че имат нужните изпълнители. Това обаче може да им изиграе лоша шега. Парин Костов до момента много добре затварян там и това е максимума, което прави пробиви по фланга и силен удар после. Възможност за контра. Никой не тръгва от отбора на SSI Tech. Единствено Христов беше горе-долу на центъра. Добре, добре завъртяха тук топката футболистите на SSI Tech. Кочев тръгва, няма да му стигне скорост. Можеше да си спре топката по-рано. Даткалов железен в защита. Бойко Борисов спря там Костов, както казвам, зорко пазен е нападателя на Инграм. Този шут на Марио Митков е доста в аут, но пък успокои отбора на Инграм, който така леко хаотично разкарваше топката и можеше да получи много-много неприятен гол при евентуална контратака.
Георгиев сега каза малко да се промени стила, край на дългите топки. Да видим могат ли с разигравания по земя футболистите на SSI Tech да намерят път към вратата на съперника. Сега към Стоев. Кочев е сам на центъра и той ще върне назад, бъдете сигурни. За момента добре застанали играчите на Инграм. Христов. Георгиев. Добре, добре се справиха тук SSI Tech. Сега Дъткалов. Вече много по-интересно. Георгиев на фланга. Дъткалов. И хубав, мощен шут на Дъткалов. Подбудите с номер 4, обаче не оцели вратата. Ето това е наистина играта на SSI Tech. Правилен съвет на Георгиев. Малко да се спокоят футболистите в оранжево-сини екипи и да се опитат да организират така много ходова атака. Сигна се до приятния шут на Дъткалов, който не бе достатъчно точен, разбира се. Кочев е сам, с него ли ще се играе? Не, Георгиев. Пак Кочев. Прекалено напред тръгна Георгиев. Топката остана зад него. Така изобщо не безобиден шут тук на футболист на Инграм. Това беше Тодор Киряков. Сега условия за перфектна контра. 3-3. Избързаха обаче футболистите в синьо. Мирчев не успя да пробяга толкова бързо разстоянието до вратата, за да получи паса на Теодор Герганов. Острички влизания тук. Две подред. Трябва да внимават и за здравето си футболистите. Цолев сега не се е намесвал скоро. Значи ли това, че Инграм заигра по-добре? Той обаче бърка при изнасянето на топката. Георгиев може да центрира на градата и го прави. Резултата е открит. Адриан Христов прави 1-0 след перфектния пас на Георгиев. Повежда SSI Tech след наистина перфектна контратака. Грешката този път беше на Цолев още при изнасянето на топката с бърка вратаря на съперника, на съперника на отбора на Инграм. И така 1-0 за SSI Tech. Голмайстор Адриан Христов, техничаря с номер 35, направи най-лесното. Остана сам на далечната града. Георгиев, асистента за гола, ще центрира пак с Христов, или поне Христов иска да играе с него. Ще назад към Стефан Кочев, който този път е останал последен в отбрана. Още един хубав шут на Адриан Христов. Адриан Христов, който е познат тук в БАН в София с прякора Монтела, личи си наистина по качествата, които показва, че има за какво да го сравняват с бившия нападател на Рома. Стоев сега към Георгиев. Отново Адриан Христов и 2-0 Стефан Кочев. Адриан Христов този път в ролята на подавач. Перфектни две атаки на SSI Tech и отбора на Инграм е на колене. Така от нищото паднаха за 2 минути тези две попадения. Стефан Кочев, обичайния голмайстор, няма и днес да се размине без попадение от осмицата на SSI Tech. До момента обаче най-добър в срещата е неговия колега с 35 номер Адриан Христов Монтела.
Да видим как могат да отговорят на това предизвикателство футболистите на Инграм. Те стояха много добре на терена, вратаря им също показваше уникална класа, но намериха начин сякаш да приспят съперника, играчите на SSI Tech и да организират тези две бързи атаки с успорени центрирания до градата. Такива хубави пасове бяха и на Георгиев, и после на Адриан Христов, че беше грехота да не се вкара от тях. Играм сякаш още не може да влезе в срещата. Не се вижда идеята, не се вижда така бързината в мисълта, с която да преодолеят съперниковата отбрана. Вече остана по-лесното за SSI Tech. Те просто си подават и чакат откриване на свободни пространства. Топката е за футболистите на SSI Tech. Георгиев. Стефан Кочев сега. Ще получи пак и ще може да стреля. Току преди да му бъде избита топката, успя да стреля нападателят. Ударът му обаче мина над вратата. Така построи и тялото си за удара, че наистина топката имаше огромна вероятност да отиде нагоре. Интересно, продължава с този план през центъра футболистите на Инграм. Тъч за Инграм Мастер Клауд в половината на SSI Tech. Георгиев тук престъпно оставен сам. Престъпно никой не пазеше Георгиев. И той се размина да направи 3 на 0 в тази ситуация след поредната много ходова акция на играчите на SSI Tech. От много години играят заедно тези футболисти. Личи си перфектен синхрон и много, много добре построени атаки. Виждате как буквално с 3 паса се извеждат на голова позиция. Още един много сериозен пропуск. Пропука се тотално отбраната на Инграм. Тук номер 3 в отбора на SSI Tech пропусна твоя шанс. Това бе Михаил Михайлов. Очакваме след няколко минутки края на първата част. 2 на 0 до момента за състава на SSI Tech. Още една грешка, която обаче бързо е поправена от Кочев. Поспокоиха се събитията на терена след тези два бързи гола на SSI Tech. За мен матчът преди това беше съвсем, съвсем лек техен превес, който разбираше се не се беше материализирал в голове. Сега обаче положението е много, много по-различно. Много по-спокойно играят водещите в резултата футболисти на оранжево-сините. Пак няма никой, който да пази Кочев там. Защо няма последен в отбраната? Много, много напред беше застанал там играча с номер 4 Тодор Киряков. Прекалено бързат така с играта в банк футболистите на синьо-черните. Няма нужда от сега да тръгват с всички сили напред, а по-добре да си пазят футболистите, защото трети гол вече наистина ще обезмисли до голяма степен матча. Ето отново избяга за защитата Михаил Михайлов. Цолев.
Даткалов, перфектен. Този точ ще бъде за SSI Tech. Отлично, тактически изиграно от тях по време. Прецениха така съперника. Проучваха го в първите 10 минути и после нанесоха своя удар. Даткалов стреля. Не е достатъчно точен. Георгиев сега от нея. Кочев пак се преди малко пак се спъна в топката. Георгиев опита се да направи идентичен трети гол за състава на SSI Tech. Този път обаче внимаваше Цолев. Кочев връща към Даткалов. Много повече играе за стопката футболистите на SSI Tech от началото на матча. Не могат да задържат притежанието на коженото кълбо играчите на Ingram. Просто да се успокоят малко и да намерят шанса си. Сега имаше двама футболисти свободни в близост до изпратилия топката далеч напред играч на Ingram. Край на първото полувреме. Отбора на SSI Tech води с 2 на 0 след перфектно изиграни 25 минути. Много-много голяма крачка направиха към третите точки днес и им остават още 25 минути, за да покажат какво могат и да задържат тази предина, защо не и да я увеличат, разбира се. Надали ще почиват много двата отбора. Ще сега е време за разбори. Отбора на Ingram ще потърси така грешките в играта си. За мен не е достатъчно голямо желание на тима да влезе в срещата. Трябва малко по-здравичко да стъпят, малко повече да задържат топката, да потърсят празните пространства. Не става само схвърляне от вратаря към Мирчев, както беше така доста пъти през първото полувреме. След това дори и тези подавания изчезнаха. Така последните 10 минути бяха доста слаби за футболистите на Ingram. SSI Tech пък на другия полюс. Когато ни върви играта, са доста темпераментни, обаче пък когато нещата са добре, са способни на прекрасни неща и на прекрасен синхрон в играта. Не помага така по-дългата резервна скамейка на Ingram до момента, като за голям терен се събрали, но това не е достатъчно срещу отбора на SSI Tech. Още веднъж Адриан Христов и Стефан Кочев с попаденията до момента. Христов добави и асистенция, другата такава за отбора на SSI Tech бе делно на Красимир Георгиев. Два така идентични гола за мен.